Родена съм тук, много си обичам селото. Живях в града, но после се върнах и отворих магазина. Разбираме се със съседите, помагаме си. За Коледа какво да ви кажа? Тук ние празнуваме като в града. Каква украс? Само правя една питка с паричка. Минава и се минава. И тази Коледа ще е същата.